нали, не знаех какво да ме тъча. Да, защото ти е преведено. Те и българите просто са го взели, защото продаха карти Вярно. на Сергиите. Да. Но ми е тъпо, че не продават вече Yu-Gi-Oh карти навсякъде. Аз Така, намерих място една... There was recently, I was walking by the town center. Просто е по-рядко. The town center, I was walking around and I found this place where they played board games. And I checked and they had like these dudes who made you decks. And I made myself a deck for £8. £8 for the cards and £2 for sleeves. Точно така. I asked how much the realized deck costed, by the way, and it costed me £50 to make a viable realized deck. Не знам да си правиш дек. Аз най-много бих ги купувал така като колекшън и да има. Ето, аз имам, то си е като collection, аз не играя с това. Ама те, нали трябва да са в упаковки такива неща. В смисъл? Не е ли като купиш нещо да е в упаковка? As in booster packs? No. Good job. Не, отделна Всъщност, то трябва да има